Здравейте, аз съм Данчо. Аз съм Сашо. И ние сме Mine Team. Днеска ще правим третия геймплей на Happy Wheels. Така. Дай да... Лъса. Кенеф силно ще пи. Стига бе! Бах ти тъпто ниво. Dead time. Време за смърт. Дай, го надолу. Абе, какво правиш, бе? Малко да превъртим страниците. И... Това блеше. Добре, бе! Я пусни на екраните да играем. Пусни на екраното ще играем. Добре. Където? Тука. Пишеш play count. И сега точно. Survive оцелей. 1 милион е играл и колко там. То ти го играеш. Миналия клип бе, човек. Да, верно май. Добре, Hunted Mission. Не, ти сме го играли. Да. Sword Throw. Don't move. Ху? Няма мърдаме. Сектир. Ще го правим. Бива си го. Да. Сектир. Крака на нашата тия. И гол. И той е яко. И газани му смашка гъта. Glass Rider. Pro Battle. После пусни Glass Rider. Не! Аре, стига, бе! Опитам се, Сашо, дай ти спута с час. Сега гледай какво става. Първото нещо, което трябва да направиш, е да... Бахтяката красноред има, вижте. Да махнеш детето, защото е лайно. Исках като PewDiePie, само... Той направи PewDiePie. I believe I can touch the sky. Ой, кава! Езе! Размазах се. Браво, Саше! Сега Glass друго, Glass Rider нещо. Това е гадно. Спокойно, може да е яко. Яко. Те са много яки. Още зле, ако време тук. Добре. Все по-тънко и по-тънко става. Добре. Не дей толкова бързо. Просто ме. Господар. Не дей. Ходи толкова бързо. Стой го дай. Да, ти беше много лесно. Щом аз го минавам. Така. Чакай, че обърках малко. Така. Стига, извинявайте хора, че се вижда малко, те са мести екрана. Това от хиперкам и от това дете си мърдам. Готово, сега ми трябва да е добре. Той е върханова и PewDiePie са го играли, не? Това е газва. Двамата са го играли. Знаеш? Сектир. Махай го това. Те са. Amazing. До amazing стинга. Махай го това. Дай се, Сашо, ти си. Дай се, ще. Си не победим. Дай. Стига да го минеш, човек. Жив съм! Да, се играл още един път. Жив съм! Сектир, бе! Нещо има тук, нещо има. Ти си добър, колко PewDiePie, наче. Дай по-добре. Сектир, бе! Don't move. Не. Hit the switch. Дай. Удари ръчката.
Какво ще стане? Чай, стой! Като цъкнеш ръчка, стой, чуля. Бавно. Добре. Удари. И какво стана? Дай! Тъй... Какво има? Какво? Как забава с чупито с такова? Сега не се реди в главата, защото не знам. Трата. Така. Yes. Чупим и стъклото. Си викам, отпива костатка, той се смъква. О, това е якичко. Да, яко ниво. Дай назад. За да го активираме. Това е като редстон на Майнкрафт. Да. Айде. И добре, хванахме се крака. Ще го носим и на вечера, с него ще обядвам там. Ще ядем вечера. Крак. И бавно. Що? Не бавно, не биваше бавно. Thank you for playing. Беше яко на ред. Такой пет. Беше яко наистина. Да, наистина много яко беше. Sword дай Sword Throw. Къде беше това? Ето го. И после ако искаш убий сина си. Бах тяхото. Виж някой остана с него. Той се върна назад, бе. Един оберханова, той не мога игра. Хора, един оберханова, той не мога игра. И стреля се меча към той въртящото и то го стреля към него и го уби, знаете ли? Много аз не мога го направя. Ето вече не мога. Пусни. Да, запробвам след един път. Дай един път да пробвам аз. Добре, да. Сега гледайте какво правя. Ти ще умреш. Перфектно. Про не знам как стане. Ти знаеш ли? Ето да, коля да знае. Чак Нолис почти просто, човек. Майк. Про! Аз съм про, човек. Нинджата. Само и Чак Норис. Виж дял коля ако става с него. Вижте дял коля ако става там. Един тук една катана. И Саша е много добър, даже про. Ще убие сина си. Ще го убия. Чакай, аз съм само де. Чай се къде. Ари бе. Силно клипа си още към 3 минутки. Клипа ще го правим около 10 минути някъде. Това ще ти бъга, бе. Това сигурно трябва да е да се метим просто. Да, аз ти го знам, човек. И сега зъб. Как зъб е, човек? Не, кътърва. Сега ще видиш. Тъкни ца. Яко. Епик! Пусти на Уин! Краката ми! Не отиди на Уин. На Уин отиди. Не мога. Ти си чуби ръцете! Ти едно си чуби ръцете. Отиди на Уин сам, за Бога! Не преминавай линията. И какво ще стане ако... Добре, аз няма да я премина. Хора, няма да я премина, спокойно. Сина ми ще я премини. Готово. Ето и съм била, хора. Хора, ми си дето и са. Така са мина. Разберете ли? Don't crash the link. Опа, екрана. Екрана, виж. Да, съжалявам, пак се е бъгнал. Така. Сега. Така вече се прави. Разберете ли? Така е най-лесно. Вървете си миризливия син. Пусни сега. Този път не се получи. И сега. Сега ако не се получи следващ мап. Сега и сега ще пуснем последния мап и... Impossible. Тоест 99% е невъзможно. Харпун. Това е вратително, да не се забучи харпуна ни трябва. Ние го прескочихме, бе. Мага!
Аха, 99%, ама давам, че просто гумина ботове. Аре, днес на това ще е последния ма. Нинджа. Don't break glass. Не чупи стъкло. Оф! О, пак се бъгна, съжалявам хора. Чакай. Това нещо вече ме изнервя. Дай мене. Съжалявам Много се извинявам, ако не видите само екрана Happy Wheels. По първите два епизода бяхме малко тъпчки и забравихме да го пуснем и това нещо. И не виждахте целия екран. Там ще има голям проблем, защото е дебела и само не дей цъка спейс. Не дей цъка спейс. Какво става? Ще скочи и ще чупи стъклото и ще се убиеш. По-леко, защото... О, не, това е края. Това е края. О, не! Ти знаеш, че тази снега, като се обърнете, не мога. Добре, бавничко. Спис! Ало, кантарче, бе, ей! Не цъкай спейс. Към края цъкни спейс да видиш коста. Спейс! Спейс! Аре! Окей! Пенал! Добре! На кого съм бях? Еми няма, вече почвам. Чик, спри! Добре. Ти още са ти белия, спокойно. Добре. Не! Дай, не мога да се обърнеш той. Дай, сега това, сега гледай, сега ще просто го прави. Кантар ще прави. Не гледай, дача, не пък от това. О, пак пак ти дебела, тя... Идей, моля те, Данчо, аз само един път ти направи, бе. Добре, аз един път ще направя, като тънките стъкла. Айде, виж ти коста. Yes! Съм ради, бе! Добре, сега Данчо ще го мини и това ще... И това ще е края. Дори да не спи и да се чупи главата, това ще е края на клипа. Така, както виждате, колата ни още е там, или пепси. Ще малко... Бах, тя с нарочно цъках спейси, затова му брах, иначе... Не, пасе. Абе, давай газа, човек, аз знаеш колко бързо го минах. Аз накрая цъкам спейс нарочно и... Отиди. Опа. Ама гад! Yes! Аз не последен. Yes, baby! Аз на последен. Yes! Аз съм умрял. Ами добре, това бяхме вниманието. Довиждане. Довиждане.